Мога да почнем, реално. Добре, ти ще питаш нещо или направо да почвам да говоря? Не, аз ще питам. Добре. Какво е това да си от село? Пиши малко от това детство твое на село. Да, сега да уточним нещо, че аз наистина съм си от село, не да живея в град и да имам село. Аз съм бил само на село, не съм имал град и много рядко съм излизал от това село. Живота ми е минал в съответното село Златия и още няколко села близо до Златия. И през годините срещах много хора, които твърдят, че са от село, защото първите им 7 години са минали там, или защото целите лета са си ги прекарвали на село, но това не е точно живот на село. Това по-скоро е посещаване за по-дълъг период. Те не знаят какъв е живота на село, когато не е лятна ваканция, когато листата са опадали, дърветата са голи, няма асфалтирани улици и постоянно газиш в тинята и локвите. Няма и хора. През лятото е много яко, когато си дойдат от градовете и се съберем и може да си разнообразяваме ежедневието, но когато няма хора и времето не е топло, е такова каквото го описах, тогава може би селото нямаше да им харесва толкова. Както спомена и ти, в селото живота тече по друг начин, там няма толкова възможности, няма с какво толкова да разнообразяваш ежедневието си. И за това дълго време не разбирах защо хората, които идват от градовете на село, са толкова въодушевени. После нещата малко се промениха, понеже аз започнах да живея по големи градове и няколко години почти не се прибирах. Случи се така, че нещо не ми се получиха нещата с градовете, не се разбрахме. Прибрах се на село, седнах си до реката и просто послушах вятъра, клокоченето на реката и разбрах, че всъщност аз съм силно привързан към природата, което беше повратно за моя живот и така всъщност намерих това, с което искам да се занимавам. И сега гледам на живота на село по съвсем различен начин. Селото ми припомни колко много съм свързан с природата, че това е моето нещо. И нали, хората често казват, че това, което ти трябва, всичко, от което имаш нужда е на една река разстояние, но не съм сигурен, че осъзнават колко вярно е това, защото там природата не е била покрай мен. Аз съм израснал в природата. Тя е била неизменна част от живота ми. В един момент, като заживях в царството на бетона, осъзнах какво съм имал и започнах да гледам на това по друг начин. В града си имам среда, там си се развивам професионално, мога да правя моите си неща. Има хора, с които да ги правя най-вече. Но града ми е много потискащ. Всичка този бетон, хората, шума, високите сгради, липсата на по-дива природа. И това много ми тежи, но не мога да не живея в града. За да се занимавам с това, което искам, трябва да живея в града. И в същото време не мога постоянно да оставам в града, защото започва да ми тежи прекалено много. И трябва да се прибера на село, където е тихо. На село главно ми се струва, че има два типа хора. Тези, които много си обичат живота на село, и други, които много искат да се махнат от село, обаче не знаят как или нямат възможност да го направят. И постоянно говорят срещу живота на село, но не могат да избягат от него и той е нещо като проклятие. Има хора, които просто не могат да живеят в градовете. Те поколения наред са си били на село, там при тишината, работят си с животни, занимават се с земеделие и градският живот им е непознат. Градският живот ги убива. Бездействието, това, че нали, сутрин не отиваш да се занимаваш с животните, които искат постоянно внимание, особено ако гледаш много животни, а може просто да се събудиш и да не правиш нищо в почивния си ден и има такова нещо като почивен ден. И този живот на спокойствие, на липса на постоянна ангажираност с животните, с които те са свикнали, може да ги причупи психически. Те просто не могат да живеят по друг начин. Това е единственият живот, който са водили и единственият живот, който искат да водят. Дори да им се даде избор, те ще изберат отново това. Дори да им се даде друга възможност.
Има хора, които за известно време успяват да излязат от село, но не им се получават нещата навън, връщат се, пак опитват. А има хора, които просто са се предали и ползват пенсията на баба си, докато е жива и живеят на нея. Да ми се струва, че това са главно двата типа хора. Едни, които обичат селото, други, които го ненавиждат и нищо по средата. Там като цяло връзката с хората е по-силна, защото, както казах, хората там са по-малко и ги оценяваш повече. Например, ако искаш да излезеш, в града имаш избор да излизаш с много хора, много приятели, има разни възможности, има различни места, на които да отидеш, има много нови хора, с които да се запознаеш, докато на село там си има едни и същи хора. И те не са много. И отношенията там са много по-значими, защото ако ти си в лоши отношения с едни хора, не може да ги замениш с други хора. Например, ако си в лоши отношения с зъболекаря, там няма друг зъболекар, там е само един зъболекар. И затова ми се струва, че там хората са малко по-внимателни, там личностите се ценят малко повече, там просто няма с какво да замениш тези хора, няма къде да избягаш и това е. Там трябва да се разбираш с хората, защото нямаш други. Трябва да си разчиташ на комшиите. Там комшиите са си цяла институция, на които ако може да разчиташ, живота е доста по-спокоен и доста по-приятен, защото в крайна сметка всеки ден се гледате през двора. Малко е тегаво всеки ден да виждаш от другата страна на оградата човек, когото не понасиш. И е доста по-приятно да виждаш отсреща свой човек, с който ще си подадете някой домат през оградата или едно пластмасово шише с ракия. И според зависи от отношенията ти с комшиите, например, живота ти може да бъде песен, а може да бъде яд. Да си обграден от хора, които не понасиш, или да си обграден от хора, с които винаги може да си кажеш някоя приказка. Та не само семейството, въобще хората на село трябва да се ценят повече, просто защото няма други и не могат да се заменят. Може ли да разкажеш за това да си на училище на село? Ами, странно е. Странно е, защото в един момент урока започва да протича в посока, която не е за теб. Ти знаеш, че това не трябва да го учиш. И е малко странно, защото поне половината част отделя за това, за нещо, което не е за теб. И през това време на теб ти се дава някаква работа, която е изсмукана от пръстите, предимно. Има някои сполучливи. Просто за да се запълва времето и вашия клас да се занимава с нещо, докато аз се занимавам с другия. Това съм го преживял и като ученик, и като учител. И наистина не е пълноценен начин на обучение, но понякога просто няма начин. Ако в единия клас имаш 5 човека, а в другия 2, просто събираш класовете. Децата трябва да учат някъде. И затова се избира едно село, в което училището остава. И там от 3-4 села се минава автобуса, събира децата, те отиват в съответното училище. Аз не съм бил от тия деца, които пътуват с автобуса, понеже училището си беше в моето село и от другите села идваха в моето училище. Но съм пътувал с автобуса, няколко пъти пробвах просто да стигна до другите села, да видя там как стоят нещата и това е един такъв приятен детски спомен, защото автобуса пътува там по пътищата и ти пак си гледаш пейзажите, гледките покрай теб. Тогава беше пълно с деца, това да има село пълно с деца е нещо много специално. За мен това е истинско пълноценно детство. И той автобус ми припомня точно такива времена, в които на село имаше деца, училището беше пълно и класовете все още не бяха започнали да ги сливат. Но да, това го има и за мен това е напълно нормално. Сега като водим този разговор, осъзнавам, че по градовете не е така. И сега се замислям колко по-различен наистина е живота на село. Защото това, което за много хора е различно, уникално и странно, за мен е било просто нормалният начин на живот.
Аз споменах за липсата на възможности. Липсата на работни места, на развитие. Това не харесвам в момента в селата, защото там просто не може да се живее. Ти трябва да работиш в някой град и съответно да се прибираш на село, ако искаш да живееш на село. Друго е, че много малко хора успяват да живеят по този начин и селата все повече опустяват и е едновременно тъжно и страшно. Едно от най-страшните неща е липсата на хора. Особено ако си живял в периода, в който там е имало хора от всякакви възрасти, имало е деца, млади, възрастни и сега да виждаш, че там са останали само възрастните хора, които не могат или не искат да си тръгнат, е доста потискащо. Та определено в селата има и доста отрицателни неща, но то не е защото са села, а защото отношението към селата е такова в момента. Сега като се замисля за моето излизане, никога не съм се замислял между другото защо. Там опитах да се занимавам с моите неща, не ми се получи, но реших, че ми е много важно да направя тези неща, докато съм още тук и потърсих място, на което ще мога да ги направя. Докато живеех на село постоянно, не съм имал интернет, но имахме телевизия. Също така на училище също научавахме разни неща. И съответно аз реших, че искам да се занимавам с публични изяви. Тогава все още не ми беше дошло на ум какви точно изяви. Знаех само, че искам да излизам пред хората и да правя готини неща, на които хората се кефят. Трябваше да мине известно време, докато си намеря моето нещо, което ми харесва да правя и на което има хора, които искат да гледат и да слушат. Най-много помогна контакта с хората, които идваха от градовете, да се върнем на първата тема. Защото те внасяха много неща, до които нямаше достъп тогава. Както казах, нямаше интернет. И тогава те идваха с заглавия на филми, идваха с заглавия на книги, идваха с нова музика. И до голяма степен музиката, която слушам в момента, дойде от хората, с които се събирахме през лятото. Защото, пак казвам, там на село никой нямаше кой да ти пусне Iron Maiden. И да, до голяма степен това помогна. Хората, които идваха от градовете и които ми показаха какво се случва в света извън село. Намерих някои неща в този свят, които ми харесват и реших, че искам те да са част от живота ми. Радвам се, че гостува на балкона, на терасата. Да, терасата е много яка. Да снимате още епизоди, ще ги гледам. И пускайте лайкове в YouTube.